Остро центриране и избива Вамболи. Това не беше никакво центриране, директен удар във вратата, първи ъглов удар в срещата преди началото на матча. Хубаво изпълнение на Крачунов. Триково опита тази Петър Стоянов. Да видим обаче сега тази атака на Литекс. Том пада в наказателното поле, след като се сбута с Костадин Стоянов. В никакъв случай, според мен е борба и малко преигра Том. Става в ляво Мирасема, свободен, дига ръка и Петър Занев. Центриране Мирасема с глава. Топката излиза в аут. Пред Галчев той спира, намира Зико. Зико в опасна близост, обръща се и стреля. Топката е блокирана от Пламен Николов. До края на което остават броени секунди, може би още минута добавено. Време Спас Делев. Шут на Спас Делев. Коварен бе този удар на Спас Делев. По крилото за Тяго Мирасема, който с първото си докосване елиминира. Какво спасяване на Райс Боли в 51-та минута, след като доста добра работа свърши Тяго Мирасема. От лявата страна своите атаки. Сега пък и това позволи от някъде да изскочи. 1-0 за ЦСКА. 1-0 за ЦСКА в 54-та минута. И това позволи на Зико да изскочи зад гърба му, който продължи топката за Грегори Ненелсън. Не изчисти, видяхте и това как позволи на Зико да изскочи и как двама футболисти матираха четирима. Значи за мен вече и на места на Занев е много... Пенев на резервната скамейка на Литекс са нападатели като Джерманович, като Селио Кодо. Двама чисти нападатели. Сега да видим какво ще бъде решението. Червен картон в ръката на Ивайло Стоянов и той е за Том. Има обаче още един червен картон на Райс Мболи. Мувел. Удар на Зико, коварна топка, както вече споменах. Тупна пред вратаря, обаче той. Отново Зико, отново добре успя да намери продължение на тази атака. И гол. И гол за ЦСКА. Фамозен гол. Фамозен гол на Яни Зико носи преднина от два чисти гола на ЦСКА. Поредни матча без загуба. Ето тук Спас Делев. Ударът му бе блокиран, но отново видяхте как... Вижте първо паса към Делев. Тук разбира се не се случи, защото Занев блокира удара на Делев, но там вижте Зико откъде дойде. Опитният румънец знаеше, че може да излезе нещо от тази ситуация. Отиде, прояви афинитет към топката. 80-та минути, 4 от 12-те му гола. Сега грешка грешка, от която Христо Янев бе длъжен да се възползва. Бързо връщане в този двубой. С Лудогорец, серията на Литекс от 36 поредни матча без загуба в първия ни ешелон в А група. Свършва с този двубой. ЦСКА напукна статистиката и на традициите, успя да спечели в